да изпълнят още един ъгъл удар в своя актив пред погледа на своите привърженици. Може ли един от тимовете на Черно море и Левски в заключителните минути на тази среща да стигне до така силно бленуваните три точки от този двубой, за да се възползва от загубата на Ботев Пловдив от Лудогорец и да се настани на третото място? Отговора е да! Левски посяга смело към трите точки. Минутата е 85-та. А Вендерсон Цунами е героя в синьо. В момент, в който Черно море изглеждаше уверен, Черно море изглеждаше стабилен, опасността и атаката за вратата на Иван Дюгеров като че ли дойде от място, откъдето моряците най-малко очакваха. Там, където Черно море е показвал нееднократно колко стабилен е, в крайна сметка именно там варненци се пречупиха в този момент. Подаване от ъгъл удар на Филип Кръстев в зоната, където бяха разположени безгрешните до този момент Даниел Димов и Живко Атанасов. А там за герой в своя тим се превръща Вендерсон Цунами, който отклони топката към вратата на Иван Дюгеров, без да остави шанс на стража на домакините да се намеси. А радост, еуфория, емоция по трибуните на стадион Тича в морската ни столица, в сектора, където са разположени привържениците на гостите. И вероятно доза облегчение за Станимир Стоилов, за това, че неговият тим може да оцелее и тук, че неговият тим може да вземе този изключително труден тест тук във Варна с отлична оценка. А Левски с възможност дори да увеличи предината си. Биоалбари е спрян в този момент от Иван Дюгеров. При повторния си опит футболистът с номер 19 не успя да действа по-успешно. А вероятно някъде тук Левски можеше да реши окончателно изхода от този двубой в своя полза.